И здравейте хора, аз съм Тодор, нещо точно в това видео. Точно в това видео. Мекаме боличка. Ей там. То ми гръмна в ръката. Хора, то ми гръмна в ръката. Как на чу? То ми гръмна в ръката, хора. Ето. Сега взимам друга мате. Салат малко по... Може ли на мен една? Да, взимай. Дай да взема. И сега мятам, ей там. Чакай да смена ръцете, защото дясната ходи много по-точно и много по-силно. Гледай сега. Раз, два, три. Ето, чакай тук, май. То чакай там пред вратата се спряма и някак. Гледай сега. Тук се гръмна. И хора, то се гръмна в оградата. И стреляй. Този път гръмна. Дай направо да ги изсипя. Ти взимай две и аз две. Едното ми гръмна. На мен не. Мога да ти дам една за най-добър приятел. Добре, мерси. Айде да ги метнем трите. Не! Една по една, защото ако не можем... Да. Къде е брат? Тук ли? Къде е? До стола ли? Отиди да я настъпиш. Що? И това беше най-хората следващото видео. Али,